Здравейте! Вие гледате предаването Актуално, а аз съм Кармена. Днес се намираме на Пампорово, където ще се проведе последното за сезона състезание по маунтинбайк. Дисциплината ще бъде ендуро. Останете с нас, за да разберем как ще протече това състезание, което ще се състои от цели 6 етапа и 6 огромни спускания. Днес ще присъстваме на официалното закриване на сезона на маунтинбайк състезанията. Това, разбира се, не означава, че байкарите ще спрат да карат. Знаем, че повечето фенове на планинското колоездене карат целогодишно, дори и в снежният сезон. Ендуро състезанието е един чудесен повод за всички планински ездачи да се съберат за последно, да се насладят на дългите даунхил трасета на Пампорово и да споделят впечатленията си от изминалият сезон и от провелите се състезания. На състезанието днес има около 4-5 състезателя от Смолян. Един от тях е Стефано Поповски от отбора на Riders United. Как се чувстваш сега, преди да е стартирало състезанието? Малко напрегнат, но се чувствам чудесно иначе. Тренирал ли си ги тези маршрути? Да. Мисля, че един или два пъти вече съм ги пускал. Как са? Какво можеш да кажеш за тях? Труднички си, особено изкачванията, защото аз в принцип не карам това, нали, ендуро, аз карам само спускане и малко ми е напрегнато да ги изкачванията, но ще гледам се справя. А на ендуро за първи път ли си? Да. В смисъл, за първи път ще караш такъв тип състезание, но на даунхил си ходил много пъти? На даунхил много пъти, да. А сега тренирал ли си специално качвания за това състезание? Да, особено из града, защото нали сме живеем в планината, имаме много стръмни улички и така. И си катера. Каза, че сте 4-5 човека. Мислите ли да заемете някои от призовите места? Да се надяваме. Стремите ли се към първото място? То всеки се стреми към първо място по принцип, но ще видим какво ще стане. Разкажи нещо повече за твоето колело. Има ли нещо специално по него? То е само за спускане по принцип, не е изобщо за ендуро, доста е тежичко. За това се страхуваш от изкачвания? Да. Но... А на самото състезание много изкачвания ли има? Не, по принцип не. Повечето е спускане, но все пак. Както вече разбрахте, до старта на състезанието се стига с лифт до Снежанка. От тук има малко спускане и малко изкачване, докато стигнем до съседното хълмче. Това е старта на 4 от 6 етапа на днешната надпревара. Тук виждаме как събралите се състезатели се вълнуват и нямат търпение да чуят стартовият сигнал. Но преди това трябва да се чуят и последните инструкции от организаторите. Elevation 999 е първото подобно състезание в Пампорово и региона, като организаторите съобщават, че състезанието е планирано да се проведе и до година, като вече има подадена заявка към Международният колоездачен съюз. И следващото издание на събитието ще носи точки за световната ранглиста. Чухме инструкторите на организаторите, сега ще видим какво мислят и
някои от състезателите за трасето днес. До мен е Руси Славов, който е от Чета++. Как се чувстваш ти днес и какво мислиш за трасето? Ами, много съм свеж днес, чувствам се много добре. Трасетата са много забавни, с много камъни, с много корени, което прави нещата още по-интересни и си проличава наистина кой ще кара. Има също много равни места, където пък ще проличи кой има повече издържливост, така че общо има някакъв баланс между техничност и издържливост. А ти ходил ли си на такива състезания? Да, ходил съм. В България са сравнително нови такъв тип състезания, но има и други подобни такива, но това е едно от най-добрите според мен до момента. С най-дълги трасета? С най-дълги трасета, с най-технични участъци и с най-големи изпитания за издръжливост и техничност. Щом си ходил, значи си подготвен, знаеш какво те очаква. Ами да, знам какво е очаквано. За такова състезание е трудно да бъдеш абсолютно подготвен. Винаги има компромис с някои от участъците, за да можеш да запазиш сили за следващ. Така че трябва много добре да си разпределиш силите и да бъдеш свеж не само на първия, но и на последния участък. Какво мислиш за състезателите за участието тук? Ами, повечето състезатели сме от България. Има няколко гости от Гърция, няколко англичанина, мисля също, че има. Хубаво е, че идват и такива хора, защото явно има интерес и повече информираност на състезателите от други държави, което е страхотно, защото повече хора ще научат за България и за прекрасните условия, които имаме тук. А ти каза, че си спускал трасетата, поне веднъж. Вчера успях да се спусна по всичките трасета. Има някои от етапите, които са над 10 минути каране, около 5 км и половина, което ще е наистина изпитание за тялото и за колелото. А ти по принцип даунхил състезател ли си? По принцип да. По принцип съм даунхил състезател, но обичам да ходя и на крос-кантри карания. Общо взето всяко каране в планината ми харесва. Имаш ли различно колело за всеки стил или не? Ами да, опитвам се, но спорта не е евтин и когато мога, дори някой приятел ми дава колело за някое състезание, ако има възможност. Добре, чуват се викове, може би старта е даден, нека да разберем какво се случва в момента на старта. Надпреварата ще се проведе в двата дни, като съботата бе отредена за тренировки и квалификация в края на деня, а самото състезание се провежда в неделя. След квалификациите в събота са определени стартовите позиции за състезанието. Участниците, дали най-добри времена на квалификацията, ще стартират първи. Състезателите са разпределени на 4 категории – жени, юноши, ветерани и мъже. По този ред ще стартират и участниците. От 65 ендуро състезателя, 4 са момичета. Първи стартират дамите, които са приели това страхотно предизвикателство. Видяхме, че момичетата стартираха, сега следват и юношите. Ти как се чувстваш броени минути преди старта ти? Както преди всеки старт, леко нервно. И първи етап, да видим какво е положението, трасето, кално, касапница общо взето. Какво ти е твоето колело? Специално за спускане или за ендуро? Моето специално е за спускане. Мисля, че тези тип колела ще имат повече предимства на тези първите няколко етапа, след което ендуро колелата отново ще имат предимства пред нас. А ти какво предпочиташ като етап? Спускане или катерене? Спускане. Аз съм в принцип даунхилър съборе. И затова предпочитам спускането, отколкото въртенето. А в това състезание пестиш ли се силите за накрая или даваш всичко от себе си от самото начало? Да, първите няколко етапа са по-кратки, пестя сили за по-нататъчните, където мога да наваксам време, ако съм загубил някъде на първите етапи. От кой отбор си? Нямам отбор. Караш за себе си? Карам за себе си, да. С кого тренираш тогава? Само с брат ми и приятели от града. Къде си? От Семград. Сега за първи път ли ще участваш на ендуро състезание? Да, това е първото ми ендуро състезание. Имам предни състезания по даунхил и така. На колко години си? На 17. Как се започна това с колелото и тази страст по карането? Интернет, града, бордюри, лека по лека преминахме на по-висок клас колела и
лека по лека и по състезания. Сега редовно ли си в планината? Този сезон не успя да отида много на състезания, но иначе редовно, да. Цяло лято, всеки ден на планината. След дамите стартират и юношите, а първият по стартов списък е състезателят с най-добро време от квалификациите. Тръгваме по първият маршрут. Въпреки че първите 4 маршрута тръгват от едно и също място, трасетата са съвсем различни и финишират на различни места. Първите два са по-стръмни, подобни на даунхил трасета, като финишират на байк центъра в Пампорово, а третият и четвъртият маршрут имат повече изкачване и финишират на Смолянските езера и района над Смолян. Докато наблюдаваме как се справят състезателите по трасетата, нека разберем малко повече за дисциплината ендуро. Ендурото е сравнително нова дисциплина в планинското колоездене, като през последните 2-3 години придобива изключителна популярност в световен мащаб. Състезанията се провеждат на няколко отделни етапа, подобно на рали формата, като състезателите са подложени на много голямо натоварване и изпитват своята издържливост. Ендурото е състезателен формат, при който има по-голяма част спускания в сравнение с нагорнищата и правите участъци. Целта на надпреварата е да тества техничните умения на състезателя, както и неговата издържливост при изкачванията. В правилата на световните серии по ендуро за 2014 година се изисква минимум от 4 специални етапа спускане, както и минимум от 3 различни посоки в планината. Резултатите се изчисляват, като се прибавят времената на състезателите от всички етапи. Ендурото се различава от дисциплината крос-кънтри, при което се набляга на сърдечно-съдовите тренировки и фитнеса, и няма толкова голямо наблягане на техничните способности на ездачите. От чистия даунхил ендурото се различава по това, че тук са прибавени етапи, в които има изкачвания и дълги равнини. Ендурото е дисциплина, която включва всички терени в планината. При нея успяват състезатели с широки познания и различни умения. Разбрахме от състезателите, че велосипедите също трябва да са комбинирани. Крос-кънтри велосипедите са леки, но може да им липсва подходящата мека рамка за даунхил, докато велосипед за спускане може да се окаже неподходящ за терените с голямо нагорнище. Elevation 999 се провежда на 13 и 14 септември и включва общо 6 етапа. 3 по избрани трасета в велопарк Пампорово и 3 в посока Смолян. Последният, 6-ти етап, ще бъде изключително атрактивен, защото ще включва и каране в градски условия и ще финишира в самия център на града.
Участниците в състезанието ще трябва да се преборят в рамките на един ден с над 22 км натоварено каране през различни трасета – горски просеки, пътеки и черни пътища, с обща денивелация от 2069 метра. Вече тече и вторият етап от състезанието. Разбираме, че повечето състезатели избират да не карат с всички сили, а да си запазят малко енергия и за следващите етапи от състезанието Elevation 999. Завърши вторият етап на състезанието. Първият и вторият етап бяха от връх Снежанка до автогарата на Пампорово. Сега започва и третият етап, който ще е отново тук от върха, но този път ще продължи до Смолянските езера. Сега ще разберем как са преминали първите два етапа за някои от участниците. Как преминаха първите два етапа за теб? Перфектно, прекрасно. Всичко е толкова хубаво, че не знам дали ще ме весели за последните останали. Има още 4. 4. Ами, уморен ли си в момента или? Тя умората от предните вечери, не от състезанието. А на самото състезание всъщност имате един вид почивка, като се качвате с лифта. Абсолютно, той надолу си почиваш. Не е съвсем като... Не е много трудно, така ли? Зависи. Имам предвид, че перфектно е. Кар се на 100%. Може да си починеш надолу. Има ли много кал? Виждам, че сте опръскан чак по лицето. Само първият етап имаше малко мокро, но сега е сухо. Сега какви са ви очакванията за третият етап до Смолянските езера? Не съм го карал, не знам. Ние въобще не сме карали тук и всичко е изненада. Не сте били на квалификация? Не успяхме. Добре, пожелавам ви успех. Благодаря. Как преминаха първите два етапа за теб? Добре, нямаше инциденти, нямаше падания, всичко е окей. Горе-долу с каква скорост се движите по трасето? Средна скорост може би 40-50 км в час. Това е средно. Не знам, може би и да бъркам. Със сигурност на места се стига над 60. Някакви по-отворени участъци. А на такива места имаш ли време да реагираш, ако има завой или дърво пред теб? Предполага се, че вчера поне веднъж сме го изтренирали това трасе и като се дигна тази скорост, знаеш защо я дигаш и че има къде да спреш. А ти участва на квалификациите? Да, вчера да. А как е пътя сега до Смолянските езера? В смисъл трасето, което предстои ли? Доста приятно, на мен лично ми хареса, защото е игриво, наляво, надясно, на места по-стръм. Общо взето е доста разнообразно. Няма толкова спускане като първите два етапа. Да, може би в този втория беше доста странен. Сега третия със сигурност не е чак толкова с голяма денивелация надолу. Харесва ли ти състезанието? Да, определено. Ендуро форматът е за мен. Повече от даунхил или крос-кантри? Аз си карах даунхил преди, сега и крос-кантри също от време на време въртя, но по-скоро заради някои емблематични състезания. Не заради това, че ми харесва чак толкова много, но да, ендуро форматът е по-забавен, защото не се върти цял ден едно и също трасе, са 6 различни, сега в случая са 6 различни, може да са по-малко, има разнообразие и така. А това, че участват и лифтовете, харесва ли ти? Да, до сега на тези, които съм участвал, не е имало лифтове и е било доста по-изморително. Сега това е малко глътка свеж въздух, така да кажа. Ти с какво колело си? Точно предназначено за целта, според мен. За ендуро? Да. А какво означава да е точно определено за тази цел? Какво има? По-късо ходово не е с толкова много ход като даунхил колелата. Има малко по-изправен ъгъл на седалковата тръба, т.е. позволява да се дигне седалката и да бъде удобно за въртене, за
Дали ще е за трансферни етапи, в случая няма такива, с лифтове сме. Или за някои участъци от трасето, просто които са нагоре, защото тук не е като даунхил трасета, само надолу има и малко по-такива. Мека рамка ли е? Да, с окачване на децата. Сега като си с такова специално предназначено колело, имаш ли предимство пред другите, които са или с твърде, или с такива специални за спускане? Ами не знам, аз предпочитам да твърдя, че 90% от човека ето управлява колелото и 10% от това какво е колелото. В крайна сметка всичко зависи от това колко може този дето го кара. Ти обикновено къде обичаш да караш? Еми в София живея, така че най-много карам на Витоша и в Стара планина, Лукорско да речем. Събирате ли се много хора? Карате ли ендуро от трасета? Ами дори да не се оговорим, винаги ще намериш някой, който друг също кара по това време, ще се засечеш с познати. В крайна сметка в България не сме чак толкова много и се познаваме всички. Като спорт какво ти дава колоезденето? Еми, бягаш малко от обществото, защото нали, горе в планината не са чак толкова много хората. Спортуваш, което е най-важното. И адреналин. Стартира и третият етап от състезанието. До мен е Кирил Иванов, който е от София. Кара за отбор Bike House. Сега ще бъде и неговият също трети етап от състезанието. Как се чувствате сега? Има ли тръпка? Ами тръпка има. Има и лека умора след първите два етапа, защото са доста дълги, така и изморителни. Ама все пак се придвижваме с лифт, така че не е чак толкова натоварващо, поне за сега, но предвид, че са прекалено много етапи, предполагам, че 5 и 6 етап вече ще има и умора и ще има и повече грешки, ще има сигурно и падания. А така, по-добре ли е според вас да има почивки между етапите? То има малка почивка. Добре е да има почивка, да, защото по принцип човек трябва да се възстанови. Дори 4-5 минути да изкара с максимални усилия, има нужда от почивка, защото все пак се натоварва организма и трябва да се възстанови за следващия етап. Колко дълго е трасето? Всичките етапи? Знаете ли, имате ли представа? Всичките нямам представа, но средно са около 3-4 км поне, даже имаше един дълъг 5,5 км, така че се събират 6 етапа, поне 25 км. Има нали, за спускане и въртене и натоварване. А често ли минавате 25 км като тренирате? Те се минават и по повече. Въпросът е, че на състезания трябва тия километри, които са по-малко, да се минат с максимални усилия, което по принцип не е много лесно да се симулира в нормални условия. Обикновено човек като тренира, рядко тренира примерно 3 дни подред, от сутрин до вечер, нали, до края да се добяда с всички усилия. Нали, може да направи един ден натоварващ или 2, ама 3 вече по принцип тренировката в смисъл не може да се направи еквивалент със състезанието. Както и при другите спортове, самото състезание човек трябва да даде доста повече от това, което може по принцип, за да е в добро класиране и не само и за да завърши добре. Вие в коя категория карате? Наслаждавам се на последния си месец на категория 18+, така че от другата година влизам в 30+. Тоест ветерани? Да. Някои наричат ветерани, други наричат мастър. Така че има два типа изказване за тази категория. А сега знаете ли къде сте горе-долу в класирането? Със сигурност не съм напред. Предполагам, че съм след 15 място, защото направих едно много тежко падане на първи етап и се забавих. Станах, така имах нужда да се оттърся от удара. Какво се случи? Просто влезах с много висока скорост на много стремен участък и просто прехвърчах през колелото. И колелото беше следвало на 15 метра надолу, 10-15 метра и трябваше да има ремонт движение, за да мога да продължа. Ама все пак, сега ще внимавам повече, просто ще карам по-разумно, за да мога да завърша другите етапи.
по-добре да се завърши добре, отколкото да се правят някакви прекалени големи рискове и да има много падания и дефекти по колелото и по мен. Да, ние видяхме доста скокове, така направени виражи надолу. Според теб не е ли по-добре да се кара по-умерено, без да се хвърляш толкова на скоковете? Няма ли да получиш така по този начин по-добро време? Да, по принцип едно по-разумно и по-нормално, по-еднакво темпо е по-добре за класирането. Защото обикновено прекалено максималните усилия и даже повече отколкото човек е възможно, по-лесно се изморява и примерно втората част или крайната част на трасето почва да прави много грешки. И той всъщност това, което е положил като усилие в първата част, след това му отива в грешки и загуба на време и на секунди. Поне така си мисля, ама по принцип е така. Добре, пожелавам ти успех сега на третият етап. Благодаря. Аз ще предприема стратегията за нормално темпо, за да има завършване, така че накрая все пак да има класиране, а да не съм в списъка, които не са завършили. Тренирал ли си изкачване? Колезене, само че изкачване. Смисъл ендурото включва и сега наблягам на него, нали? Общо взето и то включва изкачване и самата идея на това ендуро е даже по-масово, отколкото това, което виждаме в момента. Просто масовите хора в момента според мен се страхуват, като чуват самата дума ендуро, но това по принцип е си по-ниско колезене, което включва първо изкачване с собствени сили и след това слизане и спускане с същото колело, което е най-естественият вид по-ниско колезене. Значи ти си подготвен за изкачване? Да, подготвен съм до някъде, да. Имам малко технически проблеми, но ще се справим и така. Прекъсваме предаването за кратка рекламна пауза. След това ще продължим и с останалите етапи от ендуро надпреварата и ще разберем кои са победителите в оспорваното състезание.